Алинея 3 казва: „Народното събрание може да реши да проведе извънредни заседания по предварително обявен дневен ред по време на сесия, но извън дните по ал. 1.“ Дните по ал. 1, разбира се, са сряда, четвъртък и петък. Така. „Извънредни заседания могат да се проведат по всяко време при наличие на извънредни обстоятелства.“ Ние вече на Председателски съвет, обявихме кои са извънредните обстоятелства. Ако искате, ще ги обявим и тук. Може би ще помолим колегите от ИТН да не им вземаме думата, те да ги обявят, но няма значение. Има такива извънредни обстоятелства и правилника разрешава, а и парламентарната практика, която... Моля, колеги, да се изслушваме. Въпросът е достатъчно сериозен. Понеже говоря за парламентарната практика, някой колега иска да дойде да оспори ли? Да дойде, да. Особено от ИТА... Към мен, господин Цонев, не влизайте в дискусия с залата. Господин председател, нямаше да вляза, ако имаше тишина. Аз не мога Опитвам се. Просто не говорете с тях към мен. Не, опитвайте се, защото аз не усетих, че се опитвате. Правя всичко възможно. Да, благодаря ви. Много високо ценя вашата кооперативност. Благодаря ви. Така че това трябва да бъде подложено, това предложение, и аз го повтарям и от името на нашата парламентарна група, че ние искаме с този дневен ред, на основание на член 42, алинея 3, да се гласува извънредно заседание в неделя при обявения дневен ред, защото отговаря на правилника и има извънредни обстоятелства, и това не е ред като онзи ред, при който се внасят писмено и се решава и така нататък. Благодаря. Така, в края на краищата, господин Цонев, въпрос на тълку